Добър ден от нас, 11 май, Банско 2024. Вижте сега какво се получава. Ще има игри. Всички мотори от тук отдолу, където ги виждате, те са някъде около 10. Ще трябва да дойдат зад тези линии и ще се наредат. Вижте сега колко много мотора имаме. Вижте ги. ТДМ 900, ТДМ 900, ТДМ 850, 4 TX. Я вижте тук сега за какво става дума. Кукудза! Кукудза! Да теба самолета, да теба. Ега нашата машина. Его нашия ласкач. Его нашето бижу. Его да моето самочувствие. Его моето самочувствие. И къде дойдех тук да се разбрам с тия хора от целия свет. Тук Ямаха, куфари, бижу. Днеска ще дойдат над 300 мотора от 14 държави. Ето ги. Вижте тук, гледайте мотори сега. Като искате да гледате мотори, да си пълните душите. Също така и отlevo, ма не мога ги фане камерата. Еги. Еги. Ще има награди. Пловдив, Словакия, Гърция. Еги номерата. Гърци. Германци. Пущиняци. Ето тук още една стара баба яга. Ето я. Много яка. Това са тук новите модели. Но пак са ТДМ-и. Пак са ТДМ-и. Една бисер мотора. Емо го тук. Бракма, какво искаш? Още един кът нашия. И то залетел много. То е много стар. Вижте го. Залетел е. Но все пак е ТДМ. Него е. Новите модели са много яки. 900 кубика его. Най-новия модел. ТДМ. Ето. Да знаете горе-долу. За който не знае за какво става дума. Това е стария модел. Това е новия модел. Който струва 10 бона. Его па старата школа. Това е първият модел на TDM 3VD, като нашата. Той е най-сполучлив и най-безпроблемен, защото няма никакви усложнения. Това е втория модел 4TX. Това е третия модел 900 и повече не се произвеждат. Затова ето една моториска. Който е любимия модел на TDM? 3VD. Добре. Може ли да ми покажеш едно качествено 3VD? Моля да ме заведеш при някакво качествено 3VD. Искам да снимам едно качествено 3VD. Койо от всичките? Много насъскано 3VD. Много лъчо. Много бутлъчо 3VD. Обаче и тук тази томахавка си е бала мамата. Яка е адреналин, яка е машина. Значи това е новия модел. Това е стария модел. Различават се по фарове, други неща. Ето стария, ето новия. Вижте ги един до друг. Ето ги. На мене повече ми харесва ето, защото е по-истински, по-мъжки. Гледайте му отзад куфарите, имам светлини на куфарите. Никой няма светлини на куфарите. Аз имам. Еги е тия. Тия мигачи, всичко. Имам светлини на куфарите, пловдивски, нови гуми, всичко. Бе нареждам с най-добрите аз, бе. Така. И наградичка имаме. Медалче. Вижте го. Направено е в монетния двор в България. Ямаха. Да изкараме това. И да направим клипчето. Ето го тук Ямахичка с книжка, с календарче, с книжка за сертификат, че участваме в рекорда и мотора е част от него.